На времето стана популярен като човека глас. Преживявал е какво ли не, от това спецчасти да влязат в дома му по погрешка, до това да бъде приеман и отхвърлен заради таланта си. Краси Аврамов е на фокус. Здравей! Здравейте, Лора. Как си, Краси? Супер! Просто... Повече приеман или повече отхвърлен се чувстваш в България? Кажа... Добре, че съм и приеман и не приеман, защото ако бях само приеман, нещо не е наред. Щях да бъда посредствен. Но така поне се забелязвам. Кажи ми, според тебе, защо си отхвърлен? Аз винаги от детските си години бях различен. И може би това, че винаги правех това, което не правеха другите, оставах малко в... Винаги бях обсъждан и в училище. Защо така? Какво беше различно в тебе? Ами аз не исках да бъда като всеки друг. Аз винаги съм казвал, че да имитираш и да си имитатор в този живот, просто не се заслужава да живееш цената на някой друг. Плащам, да, по-голяма цена, по-трудно ми е, обаче пък съм щастлив с това, което правя. Имаше един период, в който докато беше в Штатите, имаше своя връх, имаше концерт в залата на Оскарите, нещо, за което малко по-късно ще говорим, защото да. Се опитваш сега да подготвиш нещо такова в България. Mm-hmm. Имаше ли момент на главозамайване в живота ти? Да, ами да, след този голям концерт в залата на Оскарите, аз някак си започнах да летя като един голям балон. И много трудно ми беше да намеря себе си. Просто всички ми обръщаха внимание. Така, и медии, американски медии, приятели нови, които аз не знаех дали са мои приятели или не. Но аз имах стотици хора, които исках да бъдат близко с мен. Българите ли спукаха този балон? Да, всъщност точно така. Аз си дойдох тук за 2-3 седмици и се оказа, че с тази песен, която бях написал за Америка, трябваше да влезе в Евровизия. И със самочувствието, с всичко, което бях тогава, всъщност този балон се пукна точно тук, защото аз бях забравила и начина на мислене в България и въобще как те приемат някого. Това нарани ли къде тогава? Това трябва да е труден момент. Беше, когато... Да, труден беше за мен и за моето семейство да преживеем така няколко месеца, може би година. На присмех, на присмех, подигравки, обиди. Обаче в един момент си казах, абе, това е добре, че се случи, защото по този начин аз намерих себе си и наистина трябваше да изям шамарите, за да вървя пътя, който съм днес. Ти си светла душа, край време го знам това нещо. Кажи ми, защо се върна тогава? 2008 година ли се връщаш в България? Да, 2008 година. Остана в Щатите, което те накара да... След големия концерт, който направих там в залата на Оскарите, те ми предложиха да направя самостоятелно шоу в Лас Вегас. Ние започнахме да строим, имахме така, намерихме продуценти, които вкараха 2 милиона долара в продукцията. Започнахме да строиме всичко. Изведнъж маркета крашва, голямата световната финансова криза и ние останахме в въздуха, само с декори. Всичко загубихме, 2 милиона долара просто, което там останало с тях. Спонсорите си изтеглиха парите. Обратно. Аз тогава го преживях много зле. Тогава бях и във връзка и ми беше тежко, защото имах и раздяла в същия момент. И си казах, не. Тоест ти си катастрофирал на всички фронтове? Катастрофирах от всякъде и си казах, аз се заминавам за България, поне там се чувствам така... И там те довършиха. Да, дойдох се в България и ме довършиха. 2009 година. Защо остана? Ще запомня. Защо остана? Ами... Дърпа ли те тук? 3-4 години там беше, не беше ясно какво се случва. Да, там първо в Лас Вегас. Самото възстановяване, много хора загубиха работата си. И шоуа паднаха, останаха само Селин Дион реално като шоу и Сирк дю Солей. Всички други по-малки шоуа отпаднаха и аз де-факто нямах работа, нямах какво да правя. И седох тук, нали, покрай тази Евровизия. Това отне доста време и после ми трябваше една година да се възстановя психически. На втората година започнах да пиша книга, което пък, нали, радвам се, че всички тия неща се случиха, и негативи, и позитиви, но ето пък съм... Опознал си се по-добре. Опознах себе си, да. Твоята история, майка ти и баща ти с какво се занимават? Пеенето, откъде тръгва? Значи, по принцип, двамата бяха много така музикално ориентирани. Баща ми е италианска музика, майка ми е професионална народна певица. Койчева, нали така? Йорданка Койчева, да. И баща ми Иван Аврамов. Те различни фамилии, защото след развода майка ми се остана с нейната бащина фамилия. Тя искаше аз да пея. Аз по това време бях мим, 7 годишен. Аз занимавах само с пантомима. И това беше моето изкуство, което аз обичах да правя.
Баща ми искаше аз да пея италиански песни, аз му казах, че няма как да се случи. Това не е сериозно изкуство пеенето и не ме занимавайте с глупости. Защо така си мислял за пеенето? Аз не приемах, защото майка ми пееше по цял ден вкъщи, репетираше за неща. Баща ми. Хубаво ли пееше майка? Майка ми, да, тя имаше гласа на Стайка Гьокова, не знам дали сещате. Казваха и малката Стайка, когато тя беше млада. Но се наложи тя да дойде в София да се премести след развода. И къде да работи? Трябваше да работиш в някакъв завод, за да имаш жителство. Тя започна в Кремиковци. В Кремиковци? В Кремиковци, 17 години, на смени, първа, втора, трета. Ти колко годишен беше? Аз съм бил около 10 и си спомням, даже 9-10, и си спомням, че тя ме водеше трета смяна, понякога се е налагало да бъда с нея. Тоест ходиш в Кремиковци? Ходих в Кремиковци, сидях и тя ме караше заедно с нея да пея и да удрям по едни ламарини, да. И пантомима играех на работниците. Беше даже опасно. Те ме предупреждаваха да не вървя там по определения лей, защото наистина се беше опасно. А вярна ли е тази история? Видях я в интернет. За това, че майка ти е била един от първите протестиращи гладна стачка след промените. 91-а година. Да. И разкажи, вярно ли е тази история? Да, това е вярно. 91-а година. Аз тогава така доста малък, решаваме аз и брат ми да отидем на море. Но през това време майка ми излиза в стачка, защото 17 години те обещавах апартамент за нас, за семейството, нали? За тези, които работят за тези, които работят в Кремиковци. Така. Но това и така и не се случва. И тя излезе на гладна стачка. И това е единствената всъщност жена от всичките други, които излизат на гладна стачка, която не е яла реално и изпада в кома. В военна болница се спомням, че там едва ме спасяват. Тя е била просто абсолютно мъртва. И тогава и министри, и политици са ходили в военна болница, за да говорят с нея, за да нали, те се възстановили. Но аз това нещо го разбирам много по-късно, защото тогава нямахме. Тя ти го разказваш, така ли? Да, нямаше мобилни и го прочетох после във вестници. Питал ли си я за това нещо? После вече говорихме, аз знам, че майка ми е голям боец. Тя беше изключителен боец, защото. Предава ли ти го? Как мислиш това нещо? Мисля, че точно това нещо е от майка ми. Защото аз никога не се отказвам, независимо колко съм различен като артист. Винаги следвам това, което обичам и се радвам на моите последователи, независимо колко са. Много грандиозно нещо правиш сега. На 13 септември видях, че ще бъде в Пловдив. 120 да. Музиканти да, на една сцена. Над 120 артисти, музиканти. Симфоничния оркестър на Българско национално радио, балета на Държавен музикален театър. Дори 100 кила, между другото, ще пее с мен. Какво ще пеете заедно? Имам една песен, която се казва Самообладание, Keep Control. И аз се пея на английски, той пее на български, но ставам наистина невероятно. Това, което той ми предложи, е страхотно. Квартет Славей. Престига една от най-невероятните големи световни цигуларки, Керан Брикс. С която ти мисля, че в залата на Оскарите... Да, в залата на Оскарите работи с нея. Тя е известна от концертите на Яни в Акрополис. А също така престига японеца барабанист Такуя, който прави невероятно шоу. Но този спектакъл, който го прави в Античния театър, беше в Оскарите. Но знам, че в България ще бъде 10 пъти по-голям и по-силен и по-хубав. Тъй като това е част от един международен филм, който правим за България, за историята на България, Пловдив и, разбира се, Античния театър. Тоест, това е някакво завръщане. Спектакъл, който си правил в залата на Оскарите, сега искаш да го направиш тук в България. Първият спектакъл, който направих, беше в Античния театър, 98-ма година, който беше излъчен по телевизията и по американската телевизия PBS. Сега в момента го подготвяме и за Netflix, и за PBS. И се надяваме да бъде и час отново. Така че... Живот и здраве. Живот и здраве. Значи 13 септември. 13 септември, Античен театър. Билетите вече са в продажба. Вървят, слава Бог, много добре. Но шоуто ще е грандиозно. Имаме само 2 тира заря, огньове и осветление. Разбрах, че много трудно пристигат... Какво беше? Японския барабан ли е? Не го пренасяте по труд? Барабана е огромен. Той е над 2 метра и 2 метра широк. А ние трябва със специален тир, със специална кутия да го качат и да го докарат. Първо те поне, после в Германия. От Германия тук продукцията е изключително скъпа и направо аз се задъхвам невероятно. Защо го правиш това нещо? Защо имаш нужда толкова грандиозен спектакъл да направиш? Аз имах нещо недовършено. Залата на Оскарите
имах един голям проблем, защото точно преди концерта ме изнудваха за много голяма сума пари. Защо? Защото един господин от Мексико, който се оказва, че има рекорд компания в Мексико, искаше да подпише договор на 99% с него. Аз това нещо не го знаех. Всички тези разговори ставаха при директора в Кодака, Dolby Theater Nation, заедно с моята менеджер. Тоест бил си притеснен? Ами аз не бях притеснен, имам предвид, че аз не знаех какво се случва. Те са искали аз да подпиша договор, за да дадат финансирането за снимане на филма. Тъй като тя се отказва от това нещо и аз в последния момент... Откъде е камера? И се обаждам на мой приятел, който ми е голям почитател, един от водещите в порноиндустрията. Краси? Да. Значи, тук регистрира бум в последната минута на участието си в порноиндустрията. Не, аз се обаждам и казвам, слушай... Може да ми отслушиш с камери. Тъй като той винаги искаше една моя песен. И сега кое е недовършеното? Искаш да ползваш... Не довърших филма в Лос-Анджелес. Затова сега го правя така, както искам да бъде. Безспорна индустрия. Безспорна. Добре. Краси, успех ти желая. Благодаря, Лора. 13 септември. Благодаря. Благодаря, аз. Държавата поиска увеличение на натовските сили у нас. Специално министърът на отбраната Тодор Тагарев след срещата на върха във Вилнюс. България между Украина, Русия и себе си. Един анализ в средата на лятото. От журналистите Александър Симов и Веселин Стойнев. Когато политиката е в театъра, а сцената е трибунал. Срещу течението с режисьора Галин Стоев. Десетилетия той спасява животи, а сега